И какво става, хора? Добре, в една игра. Малко страничка, но заради това се играе. Ще видите каква е. Ето като имам камерата. И ще я видите. Малко съм я пробвал така. Колкото има. Ние сме от парка, след това имаме доста. Открий най-добрите ресторанти около теб. Свали апликацията и поръчай. Ето, продължаваме. Аз бях и до тук си. Добър ден, господа съдии, мерси. Състезател номер 8 от Ловно-Рибарско дружинка Челаро, Джейхан Тификсави се явява на състезание по правилата на Свети Хуберт на разселен фазан. Днеска ще ловувам с куче английски поинтер, който куче притежава всички ваксини, имунизации, паспорта. Тук ще пазнеме. 3 години Някакъв човек. Пушката ми е... Това пък там какво е? Майко, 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 майко! Шеф, тръпки ми побиха. Майко. Само не. След кратко прекъсване отново се връщам на терен, защото на малко тандеми, чието представяне ще... Ние дете ли сме тук? Мисля, честно. Намираме се в Кръджали, където заедно ставаме част от турнира за ловци с кучета, работещи с стойка по правилата на Свети Хуберт. Броя на участниците е изключително голям, защото това е традиционно мероприятие и винаги е един истински празник. В края му ще разберем и кои ще бъдат победителите. Не. Не! Не! Ето, че следващия ден на фона на предния много динамичен, но вече са в терена, нека кажем няколко думи за начина на претърсиране, който прави кучета. Ако ме фане този шапук. Че... Ще развърнам това нещо тук. Айде, пари. Айде, бе. Хубавото е, че наистина Петяна команди давали повече сърце, отколкото с Фирка или с Викове, който направи по-голяма част от участниците до момента. Пари. 200 ученики. Ой, много малко, бе, те. Кучето не е намерено, заради виковете се е оттеглил и просто част става по-малко заедно, отколкото... Нарочно съм клекнал, защото... Не, как така? Само не знам как се минава този парк. Не знам обаче. Така се казва парк. А защо в сръце ходим? Вот. Явно работвам, защото няколко пъти почти се връща до дивеча, но просто самия парк като цяло се разрастява. Ние въпросът е дресур. Според мен това е въпрос на дресур. Не,
може да не успеем и парка да го минем, ама не знам. Чакай, че ще ме падат тръпки по ръцете. Което ти беше прекрасен и точен и коректен. Всичко се е чудесно представено. Защото дявол няма да може да коригира нещата. Само той гаде. Аз бях се върнал тук, той беше тук и имаше джампскер. Това е първи епизод за игра. Аз съм играл 2 пъти преди този епизод. Само ме е страх на някой. Къде излязахме? Къде излязахме тогава оттам? От небето ли паднахме? Много къде, нали? Имаше някакво. Малко ме страви. Ето! Боже! Ето клика колко е бърз. Не знам просто какво да кажа. Емодна ми парка е малко. Радостното, че имаше точна стрелба. Да. Факт е, че човек си отстреля фазан, срещу един на порто, мисля, че няма да има проблем. Въпреки това, което казах в началото, по-много претърсване, може би не показващо, че ще има много резултати, но с този отстреляне, който добър репорт, имат много голям шанс да се класират и да се качат на почната стълбичка. Да, разбира се, всяко едно движение по терена дава или отнема определен брой точки, така че ако не допускат много грешки, имат реални шанс да се вчера. Попиха ма тръпки за това. Хора, ще продължи в следващия епизод. Чао!